допълнителен мотив. Ферайро Спасов беше един от хората, които се намесиха, когато преди няколко сезона Ботев Пловдив беше замесен в битките за оцеляване. Първият съместен сезон на двата отбора в българския футбол. Победител, макар и с гол повече, Ботев Пловдив. Ще мили още един жълт картон. Да, той е за Антонио Перера. Изпарението от Марин Петков се насочва към Вандерка. Пистрел с глава. Аут. Макар че удара може би беше на Краев. Да, Краев стреля, макар че в по-добра ситуация беше Кенен Вандеркап заради отскока си. Сега нидерландец спира Антуан Барланд. Краев. С един такъв диагонален пас Лески вкара превъзходен гол по-рано през сезона срещу Локомотив София. Топката е за Роналдо. Първи по-сериозен пробив на бразилеца. Пас за Митков. Митков срещу Чернев. Там е и Джеймс. Той е един упорство рамо в рамо. Чиста игра от Ето. Аут. Съвсем различно изпълнение. Мари Петков на върха на наказателното поле и стрелът е блокиран. Този път не Марин Петков центрира. Напротив, заученото положение изпрати пас към Марин Петков. В модерния футбол би трябвало всеки корнер да е заучен. Какво ли ще си запише за последното изпълнение Николай Костов? Със сигурност идеята сработи, със сигурност концепцията беше Марин Петков да бъде освободен за да стреля. Сега той се връща за да бие корнера. Изстрел с глава, Лески повежда! Вендерсон Цунами е човека, който в самия край на 18-та минута дава аванс на Лески срещу Ботев Пловдив. А корнерите на Лески направиха впечатление и при второто, и при третото си изпълнение. Фало на място. Много мощен изстрел с глава от Цунами. Съвсем спокойно можеше и Роналдо зад гърба му да стреля. Въпросът е къде бяха жълто-черните. Залъщо движение от Андриан Краев. Не очаквах футболистите на Ботев Пловдив, че не Краев, а човека зад него ще стреля. Погледнете осмицата на Левски. Мощният отскок с него беше. Спечели корнер. Четвърти за Левски. Трети изпълнен от Марин Петков. На близката града е паса. Без проблем за Конте, който отправя изненадващо добър пас за Акере. Фадигане спря Акере. Бадоянис веднага обръща поглед към Барлан. За него този пас е удобен, защото той е левичар. Стреля Барлан. Нов шанс за французина с десния крак. Без проблем за Пламен Андреев. Само че трябваше по-бързо да развие атаката пловдивския тим. Все пак хубав пас на фланга, където Цунами е изостанал и Кордова компенсира позицията му. Центриране. Шанс за Емануел Ума. Изпреваряне. Удар отдалеч. Хубав изстрел. Силен и все пак неточен удар от Самуел Акере. И пак Келен Вандеркап е с ключовата изява. Да, той даде топката на крака на Акере, но това е много по-трудна позиция в тази, в която щеше да е Антуан Барлан. Великолепен Вандеркап през първата част. А първата част приключва. Прави го с аванса за Левски. Попадение от тъгов удар. Асистенция на Марин Петков. Великолепно центриране. Много мощен изстрел на Цунами. Неотдавна Левски стана първи отбор, който спечели на обновения стадион Христо Ботев. После стана и първи отбор с две победи на обновения стадион Христо Ботев. Малко по-късно това стори Ярда. Цунами търси Роналдо. Обърна се Роналдо и каза някой кратък поздрав за Джеймс Етоа. Петрис временно разменил позиция с Андриан Краев. Това ще се промени в стоящия момент. Марин Петков. Левски не е вкарвал повече от гол от 27 септември, когато спечели с 2 на 0 срещу Славия.
6 срещи, 3 резирани попадения до днес, вече 4 гола в 7 мача. А шанс за Ботев, Ботев, Барлан, 1-1! Само, че има засада. Барлан още не го знае, но ще го разбере. Как боравим с преценката на ситуациите при първоначалните повторения. Въпросът е обаче защо Левски допусна паса на Ивелин Попов да сработи. През краката на Пламен Андреев, но точно вратаря на Левски е трудно да бъде обвиняван. Андреев получи и болки след ситуацията. А Стефанов на върха на нападението. Гол! Ботев, Полив изравнява. Доста дълго чакахме. При какъв резултат обаче? Пласа на далечната града, Цунами го пресича. Ботев, Полив иска да успее да получава. 65-та минута, наказателен удар в полза на канарчетата. Патрик Габриел Галчев е човека, който се преми. Че Дуспа няма. Никола Попов не вижда контакт. Драгомир Драганов не вижда контакт. Ари Кардинов влиза на терена, за да замени Асен Митков. Четири гола за Рикардиньо в FBET Лига. Голмайстор на Левски Роналдо с 6 попадения във всички турнири. Джават Елджемилия с 5 гола, но забележете, петена Елджемилия са в 1340 минути преди днес. Рикардиньо има 4 гола за 1339 минути. Тоест минимална разлика като игрово време за Елджемилия и за Рикардиньо. Роналдо е на съвсем друго ниво. Той е изиграл почти всички минути за Левски. Иначе 4 гола и Уелтън. Шанс за сините. Колко бързо се обръщат събитията на терена. Рикардиньо на тревата. Роналдо стреля. Иска да успа. За трети път днес бразилец иска да успа. И за трети път не я получава. Тази ситуация беше най-спорната от трите. Тук шпагата е чист, пък е извън наказателното поле. Не се видя много от последното повторение. Матч се изнерви. И това е деликатно казано. И макар до сега да има само 2 картона, той знае колко ще има до края. Акере. Блокиран изстрела на Акере. Ивелин Попов. Много хубаво второ по време на Герена. Ивелин Попов търси подаване за Антуан Барлан. Антонио Парера. Изблъскан в гръб от Жереми Патрис. Топката остава притежание на жълто-черните. Хубаво двойно на фланга, което обаче е пресечено. Патрис срещу Балоянис. Задържане в гръб за Балоянис. Ще получи картон. Друго би било странно решение на Никола Попов. И сега да видим, защото Варс още не е казал, че срещу Роналдо няма да успя. Сега вече това е потвърдено. Тялото на Ето скри кой играе с топката. Роналдо е пред съперника и стреля, падна, имаше ли контакт. Надяваме се просто, че Драгомир Драганов има повече време и по-добра възможност да разгледа ситуацията и е преценил правилно. Очевидно каквото е преценил. Ситуацията беше заплетена. Чернев. Тръгва бранителя, Барлан. Малко странна комбинация от централния защитник през централния нападател до другия централен защитник. Дълъг пас за Акере, който може да я засада. Първоначално тя няма да бъде отсъдена.
Спорна беше позицията на Кере, не е спорно, че той владее. Янис Карабелов, Петрис пресича паса. Баруан. Ивелин Попов. Още Ивелин Попов, който стреля. Хубаво изпълнение. Спасяване на Пламен Андреев. Корнер се освободи от Патрик Габриел Галчев. Ивелин Попов имаше рикошет, който попречи на Пламен Андреев. А Патрик Габриел Галчев дори не беше близо да блокира Ивелин Попов. Следващия гост е под номер 50 в мачовете на жълто-черните. Даруан. Акере. Краев ще го задържи. Нарушението е на Акере, който реагира срещу Никола Попов. Играта обаче е подновена. Със сигурност Краев първи сложи ръка пред пътя на Акере. Това означава, че първи направо са. Дарван. Рикардиньо. Възможно за Рикардиньо. Греда. Великолепен шанс за бразилският централен нападател на Левски, но той отново не се разписва. Ето така трябва да действа Рикардиньо с мощ, с запазване на топката, с хубав удар, макар и да не падна попадение. Да, ние казахме, Рикардиньо има 4 гола в ФБ Лига, което не е трагична цифра. История помеща 52 трансфера от един отбор в другия. История, която ще запомни ли тази контратака. Баруан с десния крак. Баруан. Великолепно спасяване на Пламен Андреев. Корнер за Ботев Пловдив. Цунами получи, може би, разтежение още докато стартира контратаката на Ботев Пловдив. Виктор Генев, капитан на Ботев Пловдив. Ивелин Попов сега част от Канарищата. Асен Митков сега част от Левски. Бивши Борис на Ботев Пловдив след малко ще влиза Кристиян Димитров. Остро виждане на Ивелин Попов ще получи официално предупреждение. Десетката на жълто-черните. Срещу Галчев, когато преди малко елиминира стъкота. Цунами няма да продължи матча. Кристиян Димитров ще го направи и сега Кордова ли ще е лявбек? Просто за да видим, че Николай Костов ляв крайен защитник, освен Цунами няма. Кристиян Димитров, двойка с Ван дер Кап, Кордова пред тях. Дългосрочно, ако Цунами отсъства по-дълго, може да се търси вариант с трима централни бранители, но това не е толкова важно към момента. Съпак предстои пауза за мачовете на националните отбори. Цунами ще има време да се възстанови. Какво решава Никола Попов? Тъч за Ботев Пловдив. И просто да довършим темата трансферите на двата отбора. Странно или не, в последните три сезона Ботев Пловдив изкарва повече пари от трансфери, отколкото Левски. Патрик Габриел Галчев стреля. Опасно, силно, не точно. И без да стреля в един от двата ъгъла на вратата. Ботев Пловдив вече посяга към смените. Емануел Уме излиза. Николай Минков влиза. Остава ли Джеймс то десенбек? Или Николай Минков ще отиде да играе там? Той ще бъде изпълнен с левия крак. Владоянис. Шанс за Ботев Пловдив и стрел с глава, който е успешен. Рикардиньо напред. Патрик Габриел Галчев с лекота се справя Джеймс и Тоа. Левски бърз да изпълни тъча Стефанов. Няма на кого да хвърли Илиан Стефанов. Сега вече подава на Дарван. Дарван срещу Джеймс и Тоа. Там е и Николай Минков. Остър шпагат от Минков. Винаги непреклонен е бившия футболист на Монтана. Тъча е хвърлен Илиан Стефанов за Роналдо. Отново Илиан Стефанов. Роналдо пак иска дуспа. Удара на Стефанов е неточен. Левски получи своя шанс в добавеното време. Благодарение на изобретателния Илиан Стефанов.
топката мина през краката на Рикадиньо. Добра намеса от Дила Мертенс. Тук задуспа е абсурд. О, Мертенс и Жереми Патрис, бившите футболисти на Царско село, се спречкаха. Доколкото си спомням, двамата не са играли заедно в вече не съществуващия столичен тим. По-скоро Патрис дойде, когато Дима Мертенс отиде в Ботев Пловдив. Катони и за двамата. Ясна ситуацията. Напрежението е високо. 150-ият матч между Левски и Ботев Пловдив завърши наравно. 24-то реми в историята на това съперничество, юбилей.